Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и ви каня да бъдете заедно с нас в следващите 40 минути, за да се насладим на необятния свят на фолклора. Всички изпълнения, които сме подбрали за днес, са от фестивалите и шампионатите, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Нейният президент, господин Калоян Николов, ще гостува в днешното предаване. Поводът е участието му в третата Всероссийска научно-практична конференция «Културното пространство на Русия. Генезис и трансформации». В края на предаването ще отделим време и за песните, които участват в класацията ни «Песен на месеца». Сега вижте накратко как ще изглежда днешната ни среща, кои са изпълнителите и техните песни и танци. Днес Балкан Фолк ще започне с шопска сюита в изпълнение на фолклорен ансамбъл Българани към Сдружение ансамбъл за народни танци Българани, град София. Ще чуем и руская сказка от репертуара на Дмитрий Райтов и Анастасия Фомина от Санкт-Петербургския държавен институт за култура Санкт-Петербург, Русия. В рамките на днешната ни среща ще ви радваме и с композицията на Метана. Изпълнява представителен танцов ансамбъл за изворен фолклор «Житен клас» към народно читалище Гео Милев, 1940-та, село Житница, община Добричка. На финала очаквайте припомнене на четирите песни от класацията «Песен на месец май». Днес ще започнем с танцово изпълнение. Той е на фолклорен ансамбъл Българани от София с ръководител Владимир Недев. Ще гледаме шопска сюита, която представлява фрагменти от танци на Димитър Манов. Записът, който ще видите, е от заключителния концерт на 7-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Българани са традиционен участник в всички шампионати и фестивали, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. А конкретно от този форум те спечелиха златен медал, бяха номинирани за голямата награда на шампионата. В крайното класиране получиха наградата на община Бургас. Нека да гледаме Българани с тяхната шопска сюита.
живец ви е и нарича. Уважаеми телевизионни приятели, днешното издание на Балкан Фолк ще продължи с гостуването на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Днес той е при нас, за да ни разкаже за участието си в третата всеросийска научно-практическа конференция «Културното пространство на Русия. Генезис и трансформации». Тя се проведе през април 2018 в Санкт-Петербург. Здравейте, господин Николов. Нека да уточним в началото на разговора кои са организаторите на конференцията и от кого получихте покана за участие в нея. Да, благодаря за възможността. Конференцията е организирана от Министерството на културата на Руската федерация и Държавния институт по култура Санкт-Петербург. Покана, разбира се, получих от ректора на Института по култура професор Александър Тургаев и професор Николай Кравцов. А колко бяха участниците и кои сфери на фолклорното изкуство бяха представени? Бих казал, че конференцията беше изключително голяма. Участваха близо 250 учени от цялата страна, като имаше също и други държави, като Латвия, Естония, Казахстан, България и Китай. Всъщност разглеждаше се на цялото културно пространство на Русия. Имаше 9 секции с 5 подсекции и още 3 кръгли маси, като най-различните секции бяха в различни сфери. Джаз, класическа музика, имаше оркестри, оркестро дирижиране и имаше изключително много доклади по тези теми. Каква беше целта на конференцията? Ами общо взето, целта на конференцията е може би сверка на различните начини на водене на културно на културата в Русия. Имаше секция специално за нематериалното културно наследство, в което участвах аз, секция 7, където е традиционна музика и хореографска култура на народите на Русия, с подсекция инструментално изкуство и доклад в тази секция също имаше и доцент Драгомир Митев от Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров. Повече за вашето участие. Всъщност аз участвах в пленарното заседание на конференцията, в което взеха участие само 6 учени всъщност и аз. И там представих доклад в с заглавие «Съхранение на нематериалното културно наследство чрез новите информационни технологии и различни мрежи на познание». Интересен се стори явно на аудиторията, защото имаше и въпроси доста след това, които се обсъждаха. На мене ми стана интересно изключително много, защото преди мен всъщност имаше един учен професор Лев Востряков, който всъщност представи политиката на Русия за от 2020 до 2030 година в сферата на културата и изключително беше обърнато внимание на запазването на фолклора на различните народности. Направи ми силно впечатление това. И общо взето имаше голяма връзка, релация между доклада, който аз представих и новите тенденции, така наречени, в сферата на културата. В този ред на мисли, на къде върви руския фолклор? Какво е общото ви впечатление?
До този момент руския фолклор по принцип имаше засилено влияние, имаха точно обработките върху фолклора и представянето на различни танци, обичаи като всеросийски изглед на фолклора. Но в, както разбрах от програмата, която ще се следва следващите 10 години, изключително огромно внимание се обръща точно на малките, на народите, всъщност на различните народи, за запазването на тяхната идентичност и култура. И ще бъдат хвърлени усилия и държавни усилия, и общо започват по... Има едно пренасочване на фокуса, така ли? Точно така. Много важно, може би, защото това е голяма държава, където има изключително много народи. Uh-huh. Мисля, че са над 200 различни народи, които са живеят в тази Русия. Голяма страна. Всеки един народ всъщност пази своята култура до някъде, доколкото може в общите закони. Но в момента има засилено изучаване и на фолклор в учебниците още от първи клас до четвърти. В момента започва даже програма до 12-ти клас да се изучава фолклор и то да бъде засилен за различните общности, където живеят. Тоест има общи часове с общо познание върху фолклора и има и засилено върху самия местен фолклор, местния начин на изразяване на предците, така да се каже. А програмата на конференцията има ли нещо, което искате да допълните, за което не сме споменали до този момент? Имаше, разбира се, музикална конференция, имаше и концерти, изключително хубав концерт, имаше над 20 акордиона излязох. И имаше от Латвия, на живо от Института за култура в Латвия, пристигнах автентичен фолклор, група, която пее в секцията за вокално изкуство. Имаше много силно впечатление, ми направи един доклад от Китай, който едно младо момиче дойде и представи всъщност по какъв начин пазят културната идентичност на всеки един от народите в Китай. В Китай, както знаем, също има изключително много народи там. И там се започва още с яслите и детската градина. Да може децата да усетят всъщност натрупаното познание на своите предци, за да могат да го приемат от най-ранна детска възраст и да в следващите години на своето израстване да имат тази форма на познание в себе си. Не мога да не ви попитам и за самия град домакин, Санкт-Петербург. Това вероятно е мечтана дестинация за мнозина наши зрители. Ами да, може би един от най-красивите градове в Европа, защото той е построен последен от всичките империи, така наречени Австрия, Германия, Рим, Лондон, и е взето от всички най-добрите решения като архитектура, като начин на строеж, като план изобщо на града. Там е все едно се намираме хем в Венеция, хем в Рим, хем в Лондон, в Амстердам. Имаме начин на строителство на Париж. Така че най-големите градове в Европа са събрани все едно на едно място и са взети най-добрите архитектурни решения, които за Европа. Така че ако имат възможност някои от зрителите да отидат до този хубав град, ще бъдат доволни. Отделно, че там има изключително огромни църкви, православни църкви, които са запазени, изключително красиви и стари още от 17-18 век, големи, и ще бъдат
доволни от своите турзи. Благодаря ви за това гостуване. Господин Николов, сега ние, уважаеми приятели, ще продължим с едно изпълнение на Дмитрий Райтов и Анастасия Фомина. И двамата са от Санкт-Петербургския държавен институт за култура и двамата са участници в 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Тук държа да уточня, че кандидата на педагогическите науки, доцент Дмитрий Райтов, е секретар на подсекция инструментално изкуство в същия институт. Той е композитор, инструменталист, автор на учебници по музика за деца. И така слушаме руская сказка в изпълнение на Дмитрий Райтов и Анастасия Фомина. Продължаваме напред. След гостуването на господин Калоян Николов и изпълненията на Дмитрий Райтов и Анастасия Фомина, сега е време да се върнем към българския фолклор, да го направим с помощта на доброджанци. Представям ви ансамбъла от село Житница, който ще гледаме с композицията на Мегдана. Художествен ръководител на формацията е Ангел Сърбезов. Thank you.
Аз се казвам Ангел Русев Сербезов, на 73 години. Виж артист, солобалтист и надарена категория на държава на само Добруджа. Негов заместник, негов ръководител. Дълго години съм бил ръководител на детско-юношеския фолклорен ансамбъл Доброжанче, който бе сред най-добрите в България. Това са думи не на Ангел Сербезов, това са думи на професор Кирил Дженев, когато на времето единствен професор беше Кирил Дженев. С този състав, който тук що видяхте, това е от моето родно село Житница. Трябва да ви кажа, че това село на времето след освобождението на България от турско робство е създадено от моя род сербезовите. Фамилия Сербезов идва от турците, от нашите хора, които са наблъскали 500 години. Това Сербезов означава, че много смел човек, много твърд, много чист, много работлив и не се занимава с простотии. Това е името Сербезов. Бях поканен в моето родно село 2005 година и от тогава до сега трябва да ви кажа, че и коледно надиграване в град Варна, и лесопад на спомен в град Варна, фолклор без граници в Албена, турнето ни в Босна и Херцеговина. Били сме по времето на по линията на Еврофолка 2011 година в Приморско. Европейския шампионат по фолклор? Беше, европейския беше 2012 в Приморско. Но 2011 година беше Приморско, когато състава взима Златен Орфей, Гран При и мене бяха удостоени с званието маестро. 2012 година бяхме в Несебър. Златен Орфей, златен медал. И 2013 година бяхме в пак Несебър и в Свети Власовича те ми връчаха медала, златен медал, който бяхме. Световен шампион по фолклор. Поздравявам ви за това, което правите. Кажете сега на зрителите, какво представихте на сцената? Ние на сцената представяхме едни от най-характерните танци в Добруджа и мога да много смело да кажа, че в Добруджанския танцов фолклор, даже мога да кажа и музикален, много хора не го познават. Току-що казваме две приказки, се разменихме с колегата, който от Хисар от Подиско. Малко хора ги познават. Какво е специфичното за вашите хора? Сега, за нашите хора, както и казал Йовков, Добруджанец е привързан към земята. Този човек, който аз съм казал и пак ще кажа, който не е вървял бос под тази добруджанска земя, не може да ми говори за добруджански фолклор, особено за танцов фолклор. Защото сега аз съм ходил на много такива срещи, оркестъра засвирва добруджански данец, те играят тропанка. Оркестъра засвира тропанка, те играят сборенка. Това не е вярно. И това и след години, ако ние се заминем, бъдете сигурни, че няма да се прави разлика. Се свири нещо и аз те го знам. Това не е вярно. Разбирам, че вие искате да запазите танцовия фолклор в чистия му вид. Как трябва да се представи автентичния фолклор на сцена? Така да бъде поднесен, че да хареса на публиката и на млади, и на стари. Вие видяхте тази вечер как ни го представяме. Това да, това е една много малка част. Ако, както се казва, има една приказка, от извора се пие на колене. Това означава, че трябва да се намират точните хора, които да предават по верния начин. Така ли? Ами на времето аз завърша школата 80-81 година, трябва да вляза в академията. Мене не ме изписа професор Женя, ми дава отлична оценка, трябва да вляза. Обаче нашия ръководител тогава на времето ансамбъл, от завист, защото не бях член на партията, сега някой да криви, че минаха 20 и колко години, се казва, и не бях допуснат. А пък аз съм единствен, както каза преди малко на колегата, съм единствен съавтор на добруджанско произведение, заедно с професор, тогава беше само професор Кирил Дженев. И той само каза, от това по-добре произведение колега Сербезов няма. И ние правим в ансамбъл. И това са танца, се казваше Игри в Житница, кръстове на моето родно село, Игри в Житница. Там бяха застъпени много интересни неща, които и на много хора съм предлагал да ги направим, обаче казват, не може да го направим. Така, то нищо не може да стане, казва брат Ангеле. Желавам ви да го възстановите това произведение. Стига да има, колеги, и да го покажете на хората. Да, трябва, защото това е, както каза Джена, те правяха, ако си ви сте по-млади, не знам да спомните, те правяха добруджанска импресия в държания фолклорен ансамбъл Тракия. И когато направим това моето произведение, каза, това е много по-добро, казва от моето произведение, което са в ансамбъл Тракия. Добруджанския фолклор е много интересен и трябва да се работи, но трябва да се търсят хората, които го разбират. Предстои провеждането на 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк.
от 10 до 20 май 2018 година Старопрестолният Търновград ще осигури трибуна за изява на най-добрите в българското музикално фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Националният шампионат ще се проведе едновременно с 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Време е сега да отделим специално време за 4-те песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно. Зори, калинка, заудавотиде.
И така, приятели на фолклора, ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.